Приятели, аз съм Винифиус и днес ще ви покажа новото опция, което ще има в новия патч 2.5.0 на Diablo, който ще излезне следващите месеци. И това е опцията Armory, като най-просто мога да преведа на български гардероб, какво представлява Armory-то. Или на български ще го казвам гардероба. Това е опция, с която ще ни позволява лесно да си сменяме билдовете. Това, освен билдовете, това означава това нещо. Предмети, джемове. Само че те ще се ваят. Ще ни помни обаче легендарните камъни. Както и това, че на всеки един герой. Значи говориме, имате примерно създадени 5 героя. Тия 5 героя, всеки един от тия 5 героя ще има право на 5 сетъпа. Тук с 1, 2, 3, 4, 5 може да си ги моделирате с някакви конга, както искате да ви е по-лесно. Примерно за паунтита, сезонен, макар че то няма да мога да си избирате сезонен или не сезонен случай. Примерно правите сетъпа да ви е за паунтита и след като го направите, ето тук примерно ще направим третия опит. Давате сейф, пите ви за името, кажем тест 2 и ви запомня тази конфигурация, която ви е в момента. Освен предметите, ви запомни самия билд с магиите, които сте, точните магии, които сте. След което, когато отидете в армората, искате да си смените, да кажем тук, може да натиснете, за видите какъв ви е точно. Това е тест, който съм сложил просто някакви предмети, с които да тествам нещата, да ви е точно как е, за да мога да ви го покажа. И съм сложил просто някакви рандом предмети, значи няма значение какви са. Може да ги носите, може. Така, давате тук екюб или постави, той ги размея. Така, значи един от предметите го сложих нарочно в инвентара на самия герой, за да видя, и останалите са в сташа. Както виждате, размества ми нещата. Както е така, искам да направим нов тест, за да видим. Така, връщаме се тук да видим. Така, както виждате, това работи. Единствено, което ви вади е джемовете на новите предмети, които слагате. Ако те са с джемове, то ще ги помни. Ето вижте, връщаме на фарбърда. Джемовете, които ви ги unsoqва, си ги соква в стария познат билд. Така, много важно нещо е, ако примерно това е предмета, го хвърлим и искаме вече, вижте, даже тук ви показа какво ви липсва. Това означава следното нещо: ако предмета, който ви се използва за този сетъп, да кажем в други герои, щупили сте го, няма да може да го използвате. Това означава, че когато дадете за екип, то ще ви пита искате ли да заредите този билд, защото нямате този предмет. Ако не, то окей, то ще ви го зареди. Но ще ви го зареди без този предмет. Това означава, че трябва да си пазите предмет или да са ви в самия инвентар на героя, или да са ви в стаж. Ако седат в друг герой, няма да може да ги ползвате. Примерно, сега когато той е върна, ще си екипне автоматично. Това нека да ви покажа за какво имам пред. Значи това ми е сетъп, както виждате тук си направихме 1, 2, 3, 4 вида. Стопото му си експектно да си прегледате така. Ако влезна с друг герой, тези опции ще си ми бъдат свободни. Така че на всеки герой имате по 5 опции, с които може да си направите 5 билда, 5 стъпа. Но задължително трябва да запомните, че предметите трябва да са ви или в таша, или в вашия инвентар. Това беше от мене, Минифиус. Относно армолито,